Русия опроверга доклад на американското разузнаване за намеренията на Владимир Путин да води война в Европа. Кремъл каза, че ако публикуваната от агенция Reuters информация е вярна, то американското разузнаване греши. По-рано агенцията се здоби чрез свои източници с доклади от американските тайни служби. В тях се казва, че Путин иска да завладее цяла Украйна, след което да продължи и да постави под контрол всички държави, които бяха в състава на Съветския съюз. След като говорителят на Путин опроверга информацията, от Външното министерство в Москва се включиха с изявление, че Русия е готова да подпише официално споразумение, че не планира атака срещу НАТО. Истинска медийно-политическа бомба хвърли Тулси Габърд, шефката на Националното разузнаване на Съединените американски щати. Публикациите в медиите за плановете на Русия да превземе цяла Украйна и цялата европейска част на бившия Съветски съюз, сиреч освен Украйна и при Балтийските републики и Молдова, са изцяло фабрикувани от Берлин и Лондон. Това ви го казва шефката на Националното разузнаване на щатите. Между другото, такива полюции говорят българския премиер в оставка Росен Желязков и случайното лице Георг Георгиев, което по случайен неприятен начин се озова на поста външен министър на Република България. Сиреч, според шефката на Националното разузнаване на щатите, Георг Георгиев и Росен Желязков говорят долнопробни лъжи, разпространявани от Лондон и Берлин. Разузнаването на САЩ ви го казва. ГЕРБ ви лъжат. ГЕРБ лъжат за Украйна. Те имат намерение, според Тулси Габърд, т.е. британците и германците, да попречат на Москва и Вашингтон да сформират атмосфера на взаиморазбиране в европейския регион. Малко по-рано Тулси Габърд обвини, знаете, Европа именно за тези лъжи. Поради това бих искал сега да обърнем за миг поглед извън България и да погледнем към това, което стана вчера в Съединените щати, където на ежегодното събиране на структурата, която беше създадена от Чарли Кърк, гостува и говори Тулси Габърд, шефката на всички разузнавателни служби в Съединените щати. Ние тук следим Тулси Габърд от много години. Едно от първите видеа, които публикувахме в този канал отвъд заглавията преди 4 години почти, беше именно с нея. Тогава тя все още не беше известна на никой почти. Сега, като шефка на разузнаването и част от администрацията на Тръмп, тя е световно известна. Но това, което бих искал да кажа за нея е, че ние тук изпитваме сериозно уважение към нейната почтеност. И аз бих искал да чуете какво каза тя на въпросното събиране на Turning Point USA. Чуйте я. Но това, което видях през тези месеци, е, че всеки път, когато постигнат напредък и се приближат до надеждата за мир, войнолюбците в дълбоката държава се намесват и правят всичко, за да ги спрат. Те използват същите тактики, които винаги са използвали. Дълбоката държава в разузнавателната общност използва разузнавателна информация като оръжие, за да подкопае напредъка, изтичайки я към своите приятели и основните пропагандни медии. За да се опитат да разпространят това и да наложат фалшив разказ. Те насаждат страх и истерия като начин да оправдаят продължаването на войната и усилията си да подкопаят опитите на президента Тръмп за мир. И го правят конкретно в този случай, за да се опитат да въвлекат САЩ военно в директен конфликт с Русия, което в крайна сметка е това, което ЕС и НАТО искат. Не можем да позволим това да се случи. Трябва наистина ясно да видим какво се случва пред очите ни и да останем обединени в тази важна кауза за мир.